السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللہ تعالیٰ کے فضل سے С благословите на Аллах от другия петъчната молитва ще започва годишното събрание на Джамат Ахмадия Великобритания. Да приготвяме за това събрание от няколко седмици работниците работят и от няколко дни Худамул Ахмадия, младите и другите работници работят и в да приготвяме за това събрание на едно открито място. Това не е лесна работа, но от различните места идват младите момчета и работници. Те толкова внимателно работят, че не гледаме такъв пример на друго място и не може да гледаме такива неща при другите хора и другите организации. И това е от благословите на Бога, че Allah е дарил с това намерение, че след бейт на обещания Масия алейхиссалату вассалам, Allah на младите момчета и на работниците е дал на джамата. Дали има дъжд или е топлина, всичките работници не се обръщат внимание към това и работят за това събрание, което е направено от обещания Масия алейхиссалату вассалам. Те работят за това събрание и през това събрание и другите хиляди работници служат на гостите и да върви това събрание нормално. Те служат на джамата и след това да се събират сярат всичките вещи и другите неща. Дълго време те работят. Който работници има тук, от тях са, които сега работят или ще работят, са мъжете, момчета и момичета и
жените и млади и стари хора. И това не е обикновено нещо да служат на гостите на обещания Масия алейхиссалату вассалам, който не гледаме на другите места, освен в джамата на обещания Масия алейхиссалату вассалам. И в тези европейски държави, където хората работят за материалните неща, и всеки обикновено всичките така, но има и такива, които не вършат така. И тези младите момчета само доброволно работят. Затова нашето задължение, че ние постоянно трябва да се молим за тези работници, че нека Бог, където им даде възможността да вършат своята работа с добър начин, и там също да ги пази от всичките проблеми и изпитания. Амин. И както има традиция, и ще ви разказвам няколко за гостоприемство и за никакво съмнение, че всичките работници, както ви казах преди, с всичките усилия и внимание, те служат на гостите на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Но когато влизат няколко новите хора и децата, които първи път служат, и старите работници, за тях, че те да разбират как да служат на и какво е учението на исляма за гостите и как е пример на пророк саллаллаху алейхи ва саллям и пример на обещания Масия алейхиссалату вассалам да бъде винаги пред нас. И за това, че за гостоприемство винаги да има добър начин и да дадем добър пример. Allah за нас за гостоприемство в Корана казва, дава пример на гостите на Хазрат Авраам алейхиссалату вассалам, че когато дойдоха гости при Хазрат Ибрахим алейхиссалату вассалам, най-първо, който сред гостоприемство, когато след поздравите, Ибрахим алейхиссалату вассалам е правил, че готвили храна за тях. И след това за гостите за Хазрат Лут алейхиссалату вассалам има пише в Корана, че моите хора да не причиняват на тях. И той е притеснил, когато знаел, че те ще да притесняват на гостите. Затова винаги да притесняваме ние как да служим на нашите гости. И защото ако няма да служим на гостите, така няма да има добро име за нас. Един гостоприемник винаги трябва да даде внимание, че проблемът на един гост не е малък проблем. Във всякакъв начин, когато има проблеми за гостите, и това така има недоброто име за гостоприемец. Затова в исляма има пише много за пророк и неговите качества, които Хазрат Хадиджа разияллаху таала е казала. И Хазрат Хадиджа разияллаху таала анха е разказала тези неща тогава, когато той е получил първото откровение от Бога и той е притеснил. И казала тия, че който носи такива качества, Аллах няма никога ще изостави на него. И едното качество от тях беше, че Аллах няма да изостави на вас, защото вие имате качество за гостоприемството.
със съвършен начин и в живота на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям има хиляди примери. Има такива хиляди случаи, които показват на нас гостоприемство на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, които показват, че как той имал добър морал за гостоприемство. И така той научил тези неща на своите последователи. Има и такива случаи на последователи на Хазрат Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, че човек се учудва от тях, че как те служили на гостите на Allah и как Allah е благословил за това гостоприемство. Пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, неговия начин беше, че когато дойдоха много гости, че той разпределил тези гостите на различните последователи и така той е служил на тези гости. На едно време, когато той е разпределил всичките гости и след това дойдоха още повече гости, един последовател Абдулла казва, че аз бях от тези гости, които дойдоха в частта на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Той ни е докарал в своята къща и каза на Айша разияллаху таала анха, че има ли нещо да ядем в къщата. Тя отговорила, че има малко месо, който съм пазила за вас. И в този ден той имал постия. Това беше само за някоята, но когато той е казал и така тя докарала в чинията, тогава той е взел малко от това и казал на гостите, че вие започвайте да ядете с името на Аллах, бисмиллахир рахманир рахим. И така ние ядохме така. Тези последователи казаха, че ние всичките наядохме. И тогава пак пророк казал, че дайте нещо за пиене. И така тия докарала нещо за пиене. И пак пророк им казал на гостите да пиете с името на Аллах. И всичките напиха. И това беше неговото гостоприемство, че пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, той само заради това е ял. Не може да казваме, че той е ял, той е само закусил. Той е вкусил това и той се молил. И с неговата молитва всичките гости наядуха. И така и има беркат и благословите на Бога с молитвата в храната. Има другите примери от неговия живот, от който ние знаем, че как с малка храна хората наядуха. И понякога гостите така притесняват, че гостоприемец няма търпение в такива състояния. Но в такива състояния пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям имал много велик пример за нас. Че един човек, който е бил при вас като гост през нощта, и когато той имал проблем в своя корем или той е имал враждебност срещу вас и напикал в там на леглото, и пророк саллаллаху алейхи ва саллям нищо не е казал на него и сам е чистил това място. И където човек може да мисли, че как човек да служи на гостите, ние гледаме този пример при пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. И резултат от това беше, че когато той е дал своя пример,
че последващо дадоха ятви за своите гости. Има една случка, който е много добър пример. Когато четем този пример, човек има много нещо от това, че когато един последовател за гостите на пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е заспал своите деца гладни, но той е служил на гостите. Един ансари казва, че когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям дал един гост на мен и дойдох в къщата и питах своя жена, има ли нещо за ядене? Тя отговори, че само малко храна има само за децата. Тогава двама говориха помежду си, че децата нека да спят така гладни. И така те докараха храна пред госта и да изгасят светлината. И така те, когато те докараха храна пред госта, и тогава тя изгаси светлината. И след това те също говориха помежду си, че ние така в тъмнината така ще правим, че ние също ядем с него. Ако няма да правим така, тогава нашия гост няма да яде. И така те направиха и гост е ял и стана сит. И следващия ден, когато този ансари дойде при пророк саллаллаху алейхи ва саллям, той казал на него, и така си ти направил, и така си дал храна на госта, че Аллах е смихнал на твоя пример. И Аллах е харесал това гостоприемство, че той е дал вест на пророк саллаллаху алейхи ва саллям за това. Тези последователите не само за себе си, и на децата също дадоха повече уважение на своите гости. И така те получаваха благословите на Бога. Това намерение при сахабате така те получиха, че те имаха връзка с пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Пише саллаллаху алейхи ва саллям казал, че онзи човек, който вярва в Бога и в страшния съд, или той да говори с добрите думи, или да мълчи. И онзи човек, който вярва в Бога и в страшния съд, той трябва да уважава на своя гост. И който вярва в Бога и в страшния съд, той да уважава на своя гост. И това са начини, с които ние да станем вярващи. И ако така ще правим, тогава ще получаваме благословите на Бога. И когато Аллах се радва, и тогава човек може да получава благослови в този свят и в следващия свят. Пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, когато служил на гостите, тогава той е питал на гостите, че как беше това гостоприемство. В една традиция пише, че от една гостите дойдоха при него и той е казал на ансарите да служат на тези гости, и ансарите ги взеха със себе си. И следващия ден, когато сутринте дойдоха при пророк саллаллаху алейхи ва саллям, пророк е питал на тях, че нашите хора как служиха на вас. Те отговориха, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, те са много хубави хора. Те дадоха на нас много добри неща за спане и най-хубавата храна. И така те също научиха на нас за Корана и когато те говориха помежду си,
то те говориха помежду си заради само за религията, за пророк и за Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям и за Аллах. И онези хора, които ги идват гости, на тях също трябва, че те повече време да прекарват за говорят за религията, а да не за другите неща. Винаги да говорят за добрините и да научат за добрините, защото тези неща слушат младите и също децата. В нашите събрания участват много такива хора, които не са Ахмади. И всякъде има групи и другите работници, които служат, че където живеят тези гости, че те трябва да ги дадат добър пример, че и тези гости също да разберат, че те са дошли само за религията, а не за материалните неща. Техния морал да стане много добър морал през нощта или през деня, когато са свободни, седейки свободно, да не говорят за материалните неща, трябва да говорят за религия. И така ще има добър пример за гостите и те ще знаят, че през тези дни тези хора, те са отклоняват от материалните неща и само те са събраха тук заради Аллах. И с това намерение те служат на гостите. И така те учат религията на своите гости. Затова работниците, това е проповед. И така те също възпитават на младите и на децата. Ние с благословите на Бога ние имаме много дълг път. Джамат Ахмадия много дълг път има. Последователите разбраха тези неща, където те служиха на гостите, като ви дадох един пример, че им дадоха добро спане и храна. Там също и дадоха им знание за духовността и за знание, че когато те се върнат обратно у дома си, те нека да разпространяват доброто име на исляма в своите хора. В нашата система има различните групи. Ние също имаме такива малки събрания през нощта. С различните народи и хора. И тази духовна храна да дадем на нашите гости, това също е нашата работа. И нека да вършим тази работа с добър начин. Затова всеки тези неща пред него и така те също да дадат добър пример. И това е също част от гостоприемството. Трябва да дадете внимание също за тези неща през тези дни. В нашето време, че истинския служеник на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, обещания Масия алейхи ва саллям също ни е дал много добър пример на нас и също е възпитавал на нас. Ще ви дам няколко примери. Една случка има за гостоприемство, че един гост дойде в Кадиян, който е направил бейт на обещания Масия алейхи ва саллям. И така той бил свързан с обещания Масия алейхи ва саллям. Той започна да служи на обещания Масия алейхи ва саллям. По това време някой е тропил на врата или на
врата и тогава обещания Месия алейхиссалату вассалам е станал много бързо и отворил вратата и казал на него, че вие сте нашия гост. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям казал, че ние трябва да уважаваме на нашия гост. Вижте, тук има две примери, че един е бил мурид и свързан с последовател и той е позволил на него, че той да служи на него. Но друго място, когато има въпрос за госта, тогава той е подчинявал думите на пророк саллаллаху алейхи ва саллям и уважавал на своя гост. И уважавайки на своя гост и отворил, само отишъл да отвори вратата. Една друга случка от Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб има, че един много набожник и беден Ахмади, Сейд Гулам Ахмад Сахиб от град Пинди, той каза един път, че един път отишъл да среща отидох в Кадиян, имаше студ и дъжд през нощта, вечерта пристигнах в Кадиян и когато ядох и лежех да спя, през нощта някой е тропил на вратата, отворих и гледах, че обещания Месия алейхиссалату вассалам стои пред мен. В едната ръка той имаше топло мляко, глина. Тогава аз се страхувах, но тогава обещания Месия казах, че от някой е дал на мен мляко и докарал съм това мляко за вас, че вие имате навик да пиете топло мляко. И тогава аз мислих, че колко е велик този обещания Месия алейхиссалату вассалам, че той служи на своите последователи. И така той приготвил храна за своите последователи. През дените на събрание той е приготвил храна за своите последователи, че да не само една храна той е приготвил, да няма има проблем на всичките гости. Но днеска вашия джамаат има много, е станал много възпитаван, има начини, с които ние да служим на гостите. За това за организацията на годишното събрание ние готвим храна за нашите хора и за другите гости, които и днес от нашето общество. Ние готвим храна също за тях. И това не е забранено. Понякога хората питат за такива неща, че защо е приготвено друга храна за тях. Те трябва да имат търпение. Но тези, които са гости за табшир, че да дадем на тях пример, че другите гости какво ядат, също трябва да ги дадем храна и нашите гости също ядат от тази храна също. Но само трябва да знаем, че няма да харчим много за това нещо. Преди нямаше възможността да харчим, но сега имаме възможността, че ние да готвим храна за нашите гости, които не са Ахмади. И така и такива събрания, които бяха в град Рава, винаги имаше храна за нашите гости, които дойдоха от различните държави. И тук също ние готвим храна за тях. Но обикновено ахмадите, които те ядат храна от цялата система, която е дадена за тях, тази храна. Освен това, че ако някой има проблем или някой е на работа с някой гост, тогава той трябва да яде там. Но другите трябва да дадат пример, че където има обикновена храна, те трябва да ядат там. Обещания Месия алейхиссалату вассалам
той е харесал това нещо. И работниците, организация той ни е казал, че и е харесал, че няма да излишните да харчим излишните пари. Той също е казал, че за уважението на гостите, ако има нужда да харчим, тогава трябва да харчим. Един път няколко гости не получаваха храна и това беше грешка на организацията. Те не ги гледаха. Тогава Аллах е казал на обещания Масия алейхиссалату вассалам и дал знание за тази случка. Тогава той е казал, през нощта Аллах ми е казал, че през нощта в системата на храна хората не дадоха внимание на гостите. Те дадоха храна на няколко хора и не дадоха на другите. И така той също е дал наказание, че той е бил много скромен, но пак той не е харесал това нещо и наказан на тези работници, които работиха там за 6 месеца. И така той направил така, че пред него приготвяха храна за гостите. За това организацията винаги да даде внимание за това, че никога няма да има проблем за никой гост заради храната. И така и на организацията за наблюдение има много важна работа, защото те гледат гостоприемство и приготвяне на храна. Това е не само за лангър. И там има система, където готвят храна, където има пазят тези неща, които ще готвят. Ако те няма да има система, всичко ще развали. Няма да могат да готвят храна. Затова понякога програмите на събранието не започват на време и така и има система за да дадат къде да гости спят. И това също има много важна работа и така да чистотата има много важна работа. И така и за паркинг има система. Това също е гостоприемство. Ако има проблеми в паркинг и има проблеми, където ще има проблеми за гостите, така и има проблеми в програмите на събрания. И ако има дъжд, трябва да приготвяме пътищата правилно. Това също е гостоприемство. И така и да служим на старите хора и невалидните хора, това е също гостоприемство. И този паркинг, който е далеч 10-15 минути от мястото на събрание, да докарваме на всичките гости до събранието, това е също гостоприемство. Всичките неща принадлежат с гостоприемство. Ако тази системи са добре, тогава другите, които са работите, те бъдат добри. Да помагаме на гостите, това е също гостоприемство. 80% или повече от това и цялата система принадлежи с гостоприемство. Заради това всеки работник трябва да помни, че това е не само работа за системата на гостоприемството, които носят имената на гостоприемство, но всеки човек, който служи в събранието,
той е неговата работа да служи на гостите, уважение на госта и да пазим на него от всякакви проблеми. Това е работа на всеки работник. Нека Аллах да даде възможността на всичките работници да служат така и това събрание да има благослови, има свобода. Затова също трябва да искам да ви казвам, че да се обърнете внимание към молитвата. Нека Аллах да даде благослови на Пакистан. Онези хора, които са религиозни хора, но са алчни и измамници, трябва да пази на нашата държава такива хора. Нека Аллах да даде знание на хората на Пакистан, че те трябва да избират такива депутати, които са скромни и добри хора. Нека Аллах да им даде възможността да разберат, че вечността на тази държава принадлежи с справедливостта и да помагане един на друг, да пазят себе си от жестоките неща, да се молят пред Бога, така ще има вечността за тази държава. Те казват, че те вършат това заради Аллах и за Раббул Аламин, за Рахманур Рахим. Те забравят неговите имена и всякъде има жестока. Те забравят имената на Аллах и пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Ахмадите, които направиха тази държава и дадоха ятви, те са жестоки с тях. Но въпреки тези неща, пакистани Ахмади, където те са, те трябва да бъдат свързани със своя държава и затова винаги да се молят, че нека Аллах да пази тази държава и да пази от жестоките хора, измамниците. И не са врагове отвънка, но вътре в държавата има такива хора, които са враговете на тази държава. Тези религиозни хора са врагове. Ако те ще бъдат справедливи, тогава външните сили няма никога ще дадат вредят на държава, но ние трябва много да се молим за наша държава и за Ахмадите, че нека Аллах да даде мир на Пакистани Ахмади. След молитвата има едно джаназе, молитва джаназе, невидимото Мукаррам Кумал Афтаб Сахиб от Великобритания, който на 7 август 2015 година в болница Рид той почина. Той беше 23 годишно момче. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Той с различните начини е служил на джамата. Когато той почина, той беше каед, регионален каед и така и бил секретар за различните места. Той беше болен и в последните дни от болницата той е събрал 50 хиляди лири за бедните хора. Той беше свързан с системата на хилафът. Въпреки своята болест, той е служил за събранието на младите момчета. Той е слушал речове на живо в болницата. Има един вестник, Guardian, те дадоха награда на него като доброволец за 2014 година. Той дойде при мен за среща, въпреки че беше болен, но с много търпение той прекарваше своето време и никога показваше, че той има проблеми.
той винаги беше свързан с хилафът. Неговия брат Фарук пише, че той е бил внук на Сет Алла Дита Сахиб, правнук на Сет Алла Дита Сахиб, последовател на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Пред 1940 година хората нападаха на къща на неговия дядо и той също бил затворен заради религията в затвора. Той беше много добър, винаги помагаше на другите и не само ахмадите, не ахмадите също хвалиха на него. Той имаше известно име в големите и малките. Той служеше на родителите, помагаше на своите братя и сестри, винаги се молеше и помагаше на бедните. В организация Humanity First той беше и клиник за учите в Африка. Когато той беше в клиника, той е проповядвал на лекарите, че той каза, че той има телевизия там в болница и той показва МТА на другите. Той беше член на Маджлис Ансар Султанул Карам. Той дал повече от 100 интервю на телевизии и вестници. Неговия брат Юсуф Сахиб казва, че той винаги посветваше на онези младите момчета, които не са свързани с джамата. И така той опитвал те да приближават до системата на хилафът. Той направил така, че повечето младите хора да се молят в джамията Фазл. Той също посветваше на другите за молитвите и работеше за тази работа. За сутринната молитва той докарваше няколко младиши в джамията. Той казва, че Камал Афтаб ми е казал, че когато дойде тази болест, той каза, че каквото ще стане, аз съм доволен с моя Бог. Най-повече той притесняваше, че няколко интервю, които той е дал за замърсени в Непал, за Humanity First, той ми каза, че трябва да бъдат тези интервю онлайн, че хората да разберат какво стана в Непал. Той е лекар. Той каза, че като лекар аз гледах, че той имаше много голям болест, но винаги усмихваше. И в болница той също проповядваше. Той казваше, защото обещания Масия алейхиссалату вассалам е казал, че ако вие ще знаете английски, вие ще да проповядвахте в този език. Един друг човек пише, че Камал Сахиб също е работил за нас, въпреки че той е болен. Той е винаги помагал за нашата работа с телефон и имейл. И той свързва се с медиите в болницата. Той питаше кога готов да работи. Той казва, че през събранията той не може да спиеше. Винаги когато идваше в офиса, той така показваше, че той има най-добро състояние от другите. Той не срамуваше да прави контакти с медиите. И така със смъртта си BBC, Белфаст и другите телевизии и излъчваха новини за него. И така и много известните хора дадоха интервю за него. Един журналистика казва,
че много съжалявам за смъртта на Камал Сайб. Той беше един много добър човек. Ние трябва да опитваме, че неговата работа винаги да бъде жив. Една друга жена Маргарет казва, че той беше много добър човек и гостоприемлив човек. Ние ще показваме новини за него в нашата телевизия. Садър Сахиб ми казва, че той винаги подчиняваше и помагаше на джамата. И когато гледахме на него, той беше много добър човек. Винаги се молеше, помагаше на хората. И ако когато закъснява си за нещо, винаги искаше прошка. И Charity Walk, който има организация, те също хвалят на него. Всички да пишат, че той винаги проповядваше. От Хатле Мухаммад Али Сайб също пише, че следващата година ние отидохме в Ирландия. Той беше регионал каид, аз бях каид. Той ми е правил амир. И на път мислих, че той винаги уважаваше на мен. Винаги се молеше сутринната молитва, тахаджуд. Нашия мисионер Нурудин от Ирландия, той пита на него, че как да проповядваме на християните. На път, когато един друг младеж беше с нас, той ни е казал да четем книгите на обещания Масия алейхиссалату вассалам и вестник Ал-Фазл. И всичките хвалят на него. Сабик Садър пише за него, президент, че не караше на другите, винаги уважаваше на големите и той жертвуваше за джамата. Той наистина е изпълнил своите договори, които той направил с Бога. Където имаше възможността, той проповядваше на хората. Винаги той даваше литература на другите. Той беше много известен и всякъде неговото. Той един младеж пише за него. Той винаги бил готов да служи на другите. Той изоставяше себе си зад, но работеше повече. Никога не работеше си другите да хвалят на него. Винаги посветваше на другите да имат връзка с Бога. Да чете на молитвите на обещания Масия алейхиссалату вассалам, посветваше на другите. И когато нов превод идваше за книгата, той посветваше на другите. Нека Аллах да увеличава неговото място в рая и неговите старите Ахмади, нека Аллах да бъде с тях. И неговите братия и сестри, всичките, нека Аллах да даде търпение на тях. Друго джаназе Мухаммад Наим Аван Сахиб, който е син на Муштак Аван Сахиб от Германия. Той се удави в реката Райн. С него беше неговият дете, 12 годишно момче. Двама удавиха там. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Наим Аван на 31 юли отиде в Германия със своя жена и с 3 деца. Отиде в Германия да се срещне с родителите си. Той беше до реката Райн и дойдоха много големи кораби в реката и така дойдоха много големи вълни на водата. И така 5 хора в немец, който беше там,
той е опитвал и спасил 3 човека, но когато не им е гледал, че неговото дете се удави, той е отишъл да спаси на своето дете. Той но 2 баща и син се удавиха. Неговото тяло откриха през нощта, но тялото на детето откриха следващия ден. Той бил правнук на Молви Исаак Сахиб. Джамаат Германия Узинган. Той е служил като каед. Той винаги помагаше на джамата. Януари 2005 година той е дошъл в Великобритания. Тук също той е служил на джамата и винаги идваше в молитвата. Той служеше за секурити и така и той помагаше на джамата. Той също отиде за умра в Мека. Много беше добър човек. Той изоставил 2 дъщери, 10 годишно момиче и 14 годишно момче, и той изостави родителите и жена. Фарук Афтаб Сахиб. За първото джаназе Камал Афтаб, той е брат на Камал Афтаб. Той също казва, че той познава на Неймаван. Той беше много добър начин и винаги помагаше на другите. Той имаше много проблеми, но той не е говорил за тези проблеми с никой. Затова той показва, че той беше търпелив човек. Каед халка джамията Фазл. Той казва, че той винаги помагаше на другите, но не даваше проблеми заради себе си на другите. И така Садър Джамаат от Бад Хамбург, той пише президент, че ние имахме една програма за проповед, че когато отидох в центъра за молитвата, там Наим Аван Сайб, който е дошъл там, той работи там. И много се радвах, че вие защо работите тук. Той каза, че дойдох с братците, аз също да служим на гостите. И в този проповед, събрание за проповед, да има част от мен също. Във всяко събрание той служеше на гостите. Неговия приятел Асан Сай пише, че пред един месец, целият месец той работеше в Хадикатул Махди и винаги с много внимание той работеше. Той беше трудолюбив човек и така работеше и винаги представяше себе си за работата. Нека Аллах да увеличава неговото място, нека да Аллах даде търпение неговите родители и да бъде с неговите дъщери. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.